Здравейте от мен Мария и от Медрекем. Днес сме в кабинета на доктор Джалдети, която е дерматолог. Здравейте! Здравейте! Благодарим за поканата. Благодаря на вас, че сте тук отново. Ще си говорим с нея за една изключително интересна тема, погледната от очите на специалиста, и това е акне. Какво всъщност представлява акнето? Акнето е много често срещан проблем в дерматологичната практика. Обикновено всички пациенти на възраст от 10 до 20 годишна възраст са имали една или друга форма на акне, по-лека или по-тежка. По-късно се среща също във възраст от 30 до 40 годишна възраст, напоследък наистина малко по-често. И то е предимно при жени, които са по-активни в работата си. Най-често се дължи на стрес. Акнето представлява едно заболяване на кожата, при което има запушване на порите с една хиперкератинизация, една фоликулна пролиферация, също хиперкератинизация и може да има и пропион бактериум акнес, който допълнително усложнява състоянието. Има много причини за появата на акне. Всъщност, преди да преминем към причините, има ли начин, по който да разберем визуално, различават ли се пъпките при акне от други пъпки поради някаква друга причина, която са се появили еднократно? Да. По принцип, акнето може да се каже, че е хронично заболяване, протича по-дълъг период от време. Характерно за него е, че засяга области, които имат масни жлези. Предимно от зоната на лицето, гърба, раменете, гърдите. Обикновено е в места, в които има повече концентрирани масни жлези. Другите пъпчици евентуално могат да бъдат с вторична инфекция, могат да изглеждат като пустоли, могат да бъдат комедони, но те са по-специфични за други състояния, други възрасти или заболявания, които са свързани с общия статус на организма. Причината. Да. Има ли различни видове акне? Има много видове акне. Има акне дори на бебешка възраст, акне неонаторум, който се появява в първите няколко месеца на раждането, дори седмици. То е свързано с хормонален дисбаланс или приемане на хормони при майката по време на бременността. И евентуално лечението е изчакване, не се изисква прекомерното затопляне на бебето, също може да предизвика поява на засилване на симптомите на това бебешко акне. Какви са формите на акне? Има доста форми на акне. Една от формите е комедонното акне, което може да се прояви като отворени и затворени комедони. Отворените комедони са така наречените черни точки. Затворените са белите точки. Друга форма, това е папулозното акне. Папулозната форма е леко надигнати и зачервени участъци на кожата, може да се съчетае с комедони. Друга форма е папулозно-пустулозно акне, в което има както пустоли, това са гнойни пъпчици на повърхността, възловидни образования, леки надигнати над кожата и комедони. Трета форма, това е акничната тетрада, която е доста по-силна форма на акнето, с кисти, с нодули, засягат се мишници, гениталии. Нодулокистичната, която е малко по-лека форма, това са вече кистите, които могат да конфлуират, да образуват абсцеси и да изтича гноевидна секреция. Както казах, има и акне неонаторум при новородените, има акне от козметични препарати, акне след почистване от козметички. Неправилно почистване, също използване на козметика, която не е подходяща, която също може да направи акне. Друга форма на акне, това е акне от лекарствени препарати. Това са най-различни антидепресанти, литиеви препарати, антиепилептичните препарати, бром, хлор,
лити, нали, които също могат да предизвикат акне. Всъщност това са по някакъв начин и причини, индуцирани акнета. Да. Нали, може да има. Общо взето това са формите. Може да има акне свързано с себорея, акне на основата на себорея, акне на основата на розация. Нали, също може да се получат комбинирани форми между розацея и акне и себорея и акне. Вие споменахте за някаква част от причините. Всъщност какви са причините за поява на акне? Една от основните причини това е хормоналната причина, хормоналният дисбаланс. Особено при подрастващите, причината може да бъдат повишените нива на тестостерона или по-точно повишена чувствителност на периферните рецептори на себоцитите към андрогените, към тестостерона. Може да бъде една конгенитална вродена форма на надбъбречна хиперплазия, която да води до повишаване нивото на дихидроепиандростерон сулфата и оттам може да се увеличи себумната секреция. Това повишено ниво може да доведе до повишена секреция на себум. Също причини може да бъдат и полицистик оварии. Полицистик оварии при момичетата обикновено свързано кистозен адреногенитален синдром или кистозни яйченици. Обикновено винаги се търси повишено ниво на андроген и тестостерон или намалени нива на естроген. Също при изследванията, освен повишените нива на тестостерона, може да имат и понижени нива на естрогени. Също инсулинова резистентност. Много малко се говори за инсулиновата резистентност. В Израел първата причина, която се търси, свързана с акне, е инсулинова резистентност. Затова всички пациенти, които са с акне, питам за нормален цикъл, менструален цикъл и евентуално прием на контрацепция. Ако момичето приема контрацепция, при спирането на контрацепция може евентуално да се отключи. Да. Това може да бъде причина. Причина може да бъде неправилната козметика, нали, използване на комедогенни кремове, които не са подходящо избрани. Причина може да бъде и себореята по скалпа, която може да слезне по T-зоната на лицето, където, нали, се съчетава с акнето, същата зона, и да бъде себорея акне. Много често аз лекувам себореята като първопричина и след това вече акнето, защото ако се започне с антибиотици да се лекува акнето веднага, може да се засили себореята. Също имах един много интересен случай на пациентка на 17 години, която имаше много резистентна терапия акне, която излекувахме с антипаразитни лекарства. Оказа се, че в стаята на момичето имаше много плюшени играчки и книги, които имаха доста акари, и при почистване на стаята и лечение с някаква форма на антипаразитни лекарства, заедно естествено с антиакне и антисеборени, се получи много бърз ефект в рамките на няколко дни. Тоест, в крайна сметка, това е един комплексен проблем, към който трябва да се подхожда комплексно. Да, това е комплексен проблем. Трябва да се види също нивата на кръвната захар. Обикновено инсулина е малко по-висок и тогава се добавят продукти. Най-често се дава, нали, за лечение на инсулинова резистентност, ако инсулина е по-висок. Консумацията на сладки неща, на мазни, бързото хранене, нали, също може да повлияе. Много често се получава също наличие, се отчита и се вижда наличие на бактерии в носоглътката. Примерно едно носителство на бактерии в носоглътката може да причини също допълнителна вторична ерупция по кожата. И тогава, нали, се лекуват допълнителните нокси, допълнителните причини, слагат се антибиотични капки в носа и нещата се подобряват значително.
Като основният причинител за акнето е Propion Bacterium acnes, но това не изключва други причини. Които да се наслагват към проблема. Да, които се наслагват към проблема допълнително. Какво всъщност влошава състоянието на акне? Акнето може да се влоши от стрес, може да се влоши от неправилна козметика, от също така от доста високи температури, изпотяване прекомерното. Също може да се влоши от използването на фитнес продукти, които са за засилване на мускулната маса. Които повишават нивото на тестостерона. Които повишават нивото на тестостерона. Да. Затова всички, които ходят на фитнес, използват такива продукти и добавки, трябва да внимават, защото се получава едно повишено ниво на андрогените в кръвта. Дори и белтъка се повишава. Те използват доста такива продукти, които най-често се получава това при мъжете. Да. Какво е лечението при акне? Лечението може да бъде локално и системно. Локалното лечение включва ретиноиди, които се нанасят предимно вечер на кожата и правят едно излущване на кожата, чрез намаляване на себумната секреция, намаляване на хиперпролиферацията на фоликуларните клетки, намаляват хиперкератозата на себума. Локални антибиотици, които могат да бъдат от различни групи. Има специфичен антибиотик, който се излъчва чрез масните жлези и той е най-малко, с най-малко странични ефекти. Също има лекарства, които успокояват тази терапия, която е с излущване. Тези лекарства могат да намалят излущването и да намалят зачервяването, копира страничните ефекти на локалната терапия. Системната терапия включва системни ретиноиди, които аз лично не ги препоръчвам, използват се от много колеги. Те много бързо повлияват в рамките на 6 месеца акнето, но имат и много странични ефекти. Трябва да се направят доста изследвания на черен дроб, трябва да се следи да няма забременяване в рамките, особено при жените, в рамките на 1-2 години, и при мъжете също така трябва да се обърне внимание, че ако са приемали системни ретиноиди, трябва да се пазят да не се получи бременност на партньорката им. Всичко останало са маски, кремове, които помагат. Пилингите е терапия, която се прави при лекар или при козметик. Пилингите могат да бъдат много видове, в зависимост от вида на акнето, като най-често използвания пилинг е гликолова киселина, салицилова киселина. Използват се лазерни терапии, които намаляват предимно кистозните лезии, повлияват временно акнето, но това не изключва използването на локални кремове, ако се правят лазер терапии. И мезотерапии, които могат да бъдат също с локални излущвания на местата. Има такива мезотерапии, които са антиакне мезотерапии. И всичко комбинирано се получава един добър ефект. Да. А какви допълнителни процедури биха били добре да се комбинират с домашна грижа и цялото лечение? Могат, освен домашната грижа, която ще включва специално измиване с някакви измивни с леко скраб ефект, лосиони, които потискат масната секреция, и кремове, които леко правят излющване и успокояват едновременно с това кожата. Могат да се правят пилинги, които могат да съдържат салицилова киселина, гликолова киселина. Също се правят и лазер терапии, които обаче не изчистват самото акне, а изчистват предимно белезите от акнето и кистозните образования. Допълнително могат да се правят мезотерапии, които съдържат продукти, които излющват акничните лезии отвътре навън. Те също съдържат ретиноиди. И терапии, маски, които успокояват кожата с всички тези цинкови, пантенол и други продукти, които намаляват тези странични ефекти от терапията на акнето.
трябва да се получи едно равновесие между излющване и подхранване на новата кожа. Да, която... т.е. махане на старата и Да. поява на новата, да го предизвикаме този процес. Едно хранене на Да. кожата и самия пациент трябва да си направи сам избора на това равновесие да достигне. Да, да го намери за Да себе го си. намери за себе си. Да. С помощта на лекар, Да, естествено. да. Да. Благодарим много за тази изключително полезна информация. Благодаря На и вас аз. благодарим, че бяхте с нас. Може да намерите доктор Джалдет и да се свържете с нея, за да ви помогне конкретно за вашия проблем, защото, както казахме, най-важен е индивидуалният подход и ви пожелаваме да бъдете здрави. Ако това видео ви е било интересно, може да го споделите, за да достигне до повече хора. Всичко добро и от мен и успех!